Здравейте, прекрасни и много любими хора! Щастлива съм, че отново сме заедно, защото днес ще споделя нещо, което съм уверена, че ще ти бъде изключително адекватно в точния момент и изключително полезно, защото ще ти дам една невероятна техника, която ще ти помага да се справиш с сложни, житейски, заплетени ситуации, конфликтни ситуации, проблемни ситуации, тревожни ситуации, всякакви моменти, над които ти на практика нямаш никакъв контрол. Непременно гледай предишната ни среща, предишния ни лайв, в който говорим за контрола, защото тази техника и това, което ще си говорим днес, е изключително свързано с онази нужда да контролираме нещата навън от нас и която вече сме установили, че не работи, че всъщност все повече ни повлича в нискочастотната вибрация и на практика не ни носи нищо добро. Какво обаче можем да направим, когато сме в такава на пръв поглед неразрешима ситуация, конфликт, проблем? Вчера срещнах едно много прекрасно същество и тя ми каза така: Миленка, започнах нова работа и тя е нещо, за което винаги съм мечтала. Обаче, когато някой ми каже обаче или но, знам, че оттам нататък ще последва нещо коренно противоположно на началото. Та, обаче ми каза тя, там имам една колежка, която е доста отпреди мен в тази работа, която така има благоразположението на шефа и която наистина се държи по невъзможен начин с мен. Нямам какво да направя на практика. Ето, за всякакви такива ситуации, които няма как да разрешиш, върху които нямаш власт, е тази техника, която на пръв поглед изглежда много лесна и тя наистина е много лесна, но повярвай ми, тази техника има способността да сътвори истински чудеса в реалния свят. Тя е вибрационна практика, която ще направи чудеса в вибрационния свят. Окей, нека вземем пример с тази колежка, а на мястото на колежката на това момиче можеш да поставиш човека или ситуацията, с който ти е трудно или невъзможно да се справиш. Това е един проблем в вибрационната реалност, на който ти имаш възможността да дадеш решение. Но ако не можеш да му дадеш решение в реалния свят, можеш да го направиш в вибрационната реалност. Да умееш да боравиш в вибрационната реалност и да създаваш там решенията, това е една огромна сила, в която ти все повече се уверяваш, защото така, следвайки нещата, за които си говорим, опитвайки нещата, за които си говорим, прекрасно осъзнаваш, че това е огромна сила. Да знаеш в кой момент, какво да направиш, това наистина е огромна сила. Да. Взимаме именно тази ситуация. Колежка, която се държи недобре с нас, която ние не сме предизвикали по някакъв начин, просто тя има някаква неприязън към нас. Това се случва на всеки човек в ежедневието, по всякакви различни поводи. И ако това е човек, който ще срещнеш и ще отминеш, това е окей. Ти на практика няма нужда да комуникираш повече с него. Но историята става доста по-заплетена, когато това е човек, който ти се налага да срещаш ежедневно. Тогава вече нещата наистина са малко по-различни. И когато ти нямаш възможността да реагираш, защото този човек по някакъв начин стои над теб в някакъв вид йерархия, която е възприета, то тогава ето какво да направиш. Помисли си за това момиче или човек, или момче, или шефа ти, или колегата ти, онзи, който си поставил на мястото на колежката, която просто взимаме за пример. Този човек също върви по своя уникален път. Този човек също си има история. Неща, през които е преминал и които са го довели до конкретния момент. Този човек също има неща, с които се бори и се справя в нормалния свят. Помисли си какъв е проблема на този човек, какво е онова, с което той се бори в живота си. Може би тази колежка, например, нейният съпруг е тежко болен
И може би тя твърде много се тревожи за него, може би има безсънни нощи, помагайки му. И това е направило малко по-раздразнителна и малко по-чувствителна. Тогава какво да направиш? Представи си тази твоя колежка и нейния съпруг, без дори да го познаваш и да си го виждал. Представи си я щастлива с него. Представи си ги щастливи заедно. Дай вибрационно решение на непреодолима ситуация. Може би тази жена, може би нейните началници я натискат прекалено много, изискват прекалено много от нея. И това я прави малко по-бързо реагираща, малко по-чувствителна към всичко това, което се случва около нея. Представи си я тогава, че отива на почивка, на мечтаната за нея почивка, с мечтания за нея човек. Представи си я как се излежава на хубав бял плащ с коктейл в ръка. Или си я представи в някакъв прекрасен спа център, някъде в планината, с снежни върхове. Или си я представи просто с книга в ръка и чайче близо до нея. Или я виж как медитира. Виж как е потънал в медитация, как възстановява енергийния си баланс, как укрепва така енергийната система. Виж как практикува йога и след една хубава йога практика, как тя излиза пълна с енергия. Може би самата тя има някакъв здравословен проблем, тогава я виж пълна с енергия. Виж как ходи по горски планински пътеки. Виж как плува в морето. Виж как си играе с децата или внуците. Виж човека удовлетворен в онова, което е негова липса в живота. В онова, с което той се бори в живота. Всеки един човек минава през някаква борба. Ти няма как да знаеш каква е тя. Ти няма как да влезеш в неговите обувки. Този човек преминава през нещо и ако ти дори не се опитвай да отгаднеш точно какъв е проблема, а ако този човек не ти е толкова близък, просто го виж удовлетворен, радостен, просто виж как той няма проблеми във вибрационния свят. Повярвай ми, тази техника има могъщата сила да прави истински чудеса. Дори не можеш да си представиш с каква лекота този човек ще започне да променя отношението си към теб. Това наистина е нещо, което трябва да опиташ, защото то наистина ще ти помогне да разрешиш сложни, неразрешими житейски конфликти, ситуации, проблеми наистина по невероятен начин. Може би някой друг, върху който ти няма как да управляваш, например, детето ти има изпит и ти го виждаш, че не чете чак толкова усилено за този изпит. Вместо да му се караш, вместо да се опитваш да упражняваш контрол и да влизаш в нискочастотната вибрация заедно с него, просто го виж как отива на изпита, как е уверено, как точно това, което то прекрасно знае, му се пада. Може би си студент, който, да кажем, някой от учителите те е нарочил, не те харесва, винаги ти пише ниски оценки. По същия начин помисли си какво е онова, което би удовлетворил този учител, което би го направил по-щастлив човек. Защото, както сме си говорили, хората, които реагират зле, не го правят винаги, защото непременно са лоши хора. Понякога го правят, защото наистина водят някаква вътрешна битка. Защото наистина има някакви обстоятелства около тях, които им пречат. Които са изострили до максимум и са изпънали техните нерви като струни, които са изтощили по някакъв начин здравето им или способността им да проявяват търпимост. И когато ти във вибрационната реалност дадеш решение на реален проблем, знам, че звучи странно, знам, че повечето хора, опитвайки се да контролират живота, всъщност биха се впуснали фактически в реалната реалност да разрешават проблема или конфликта. Но съм уверена, че това вече си го опитвал много пъти, прекрасно и любимо същество, и съм уверена, че си видял, че това все повече те кара да затъваш надолу, вместо да те измъкне нагоре. Опитай нещо различно.
опитай да останеш, вместо да влезеш в нискочастотната вибрация на конфликта или проблема, да се опиташ да намериш нейното решение във високовибрационния, във високовибриращата реалност. И така наистина тя ще повлияе на реалността. Аз съм правила буквално чудеса с тази практика. От една страна ти изпращаш добра енергия към този човек. От друга страна ти изпълваш себе си с добра енергия и ще се почувстваш безкрайно удовлетворен, ако няколко пъти просто визуализираш този човек доволен от живота, решил онова, което го тревожи и го притеснява. Но, нека това да си остане твоята малка тайна, защото не всеки човек, ние с теб си говорим за тези неща, осъзнаваме наистина съществуването на реалната реалност и на вибрационната реалност, която е не по-малко реална и която е тази, която предхожда реалната реалност. И това, че вибрационният свят е това, което създава реалността, която в последствие ние изживяваме. Така че, нека това да си остане нещо прекрасно, което да опитваш и което да видиш колко много ще ти помогне. Ако детето ти трудно заспива вечер и трудно се събужда сутрин, виж го как е пълно с енергия, виж го как с лекота става рано сутрин за детска градина или за училище. Разрешавай проблема във вибрационния пласт. Ти това вече знаеш как да го правиш. Можеш дори да го правиш докато си в медитация или малко преди да влезеш в медитация или малко преди да излезеш от медитация, когато умът ти е абсолютно изравнен, когато наистина си в алфа честота на мозъчните вълни, когато ума има силата да сътворява реалности и то могъщата сила да сътворява реалности. Изключително мощна практика, която съм абсолютно уверена, че ако пробваш, наистина ще ти покаже силата на твоят ум и на твоето намерение. Защото много често ние реагираме адекватно на ситуацията. Както много обичам да казвам, има някаква ситуация, има реакция към тази ситуация, но обикновено реакцията е в същата вибрационна честота. Или ако някой постъпи некоректно с тебе, ти веднага влизаш в неговата вибрационна честота, оставаш го да те засмуче в тази негативна енергия и по този начин ти няма как да намериш доброто решение на такава трудна и на пръв поглед нерешима ситуация. Много често при нас казват, когато си в някаква ситуация или имаш проблем, ти казват стегни се, стегни се и давай напред. А когато си стегнат, това е онова състояние на контрол, за което говорихме в предишния ни лайф. И това автоматично те вкарва в вибрацията на борба, която вибрира долу в ниската честота. От позицията на ниската честота няма как да привлечеш добро и адекватно решение за всички страни в ситуацията. Но когато ти останеш неутрален, когато не поддадеш, когато не влезеш в онова, в което те засмукват и те въвличат, когато тази практика буквално ще ти отнеме 2 минутки с затворени очи, когато се опиташ да дадеш вибрационното разрешение на този проблем или ситуация, когато видиш човека удовлетворен в неговата тревога, когато му, когато го видиш щастлив, когато го видиш радостен, когато го видиш спокоен, когато го видиш отпочинал, ето тогава ти истински ще помогнеш и на него, и на теб. Ще се изпълни с положителна вибрация, ще я отпратиш към него и каквото и да се случи оттам нататъка, твоята съвест ще е чиста, защото ще знаеш, че ти няма да си върнал онова, с което са подходили към теб. Когато разчупиш този модел или именно когато те атакуват да реагираш със същата вибрация, когато разчупиш този модел и когато те атакуват, се опиташ да вибрираш и да излучиш мекота от теб, тогава ще видиш истински щастливи развръзки, истински невероятни разрешения на пръв поглед нерешими сложни ситуации. Изключително вярвам, че това лайфче, тази техника те намира в точния момент, когато имаш нужда от нея,
както и твоите близки в точния момент, когато имат нужда от нея. Така че възползвай се и дори още в момента, ако се сетиш за такъв някакъв конфликт, за такава ситуация, от която няма как да намериш изход, лекичко затвори очи, виж разрешението, почувствай го, изпрати хубава енергия. Не е нужно да го обичаш този човек. Това никак не е лесно, когато си му набрал или когато той те дразни или те атакува по някакъв недостоен начин. Но можеш да го видиш в една благоприятна за него ситуация, а по този начин една благоприятна и за теб ситуация, и по този начин една благоприятна и за двама ви ситуация. Сега ти пожелавам да си представиш как изживяваш един истински вдъхновен ден, как го изживяваш с високо вдигната глава, с усмивка в сърцето, и именно такъв ще бъде твоя ден. Нека да е вълшебен, нека да е красив, нека да е пълен с красиви хора, с красиви моменти, с много обич и топлинка, и днешния ден. Вълшебен да е денят и до скоро!